В днешното видео бих искала да ви разкажа една история. Тези от вас, които ме познават от по-дълго време, знаят, че моят път започна преди много години с едно холотропно дишане. Това беше период, когато аз имах панически атаки, но никой не можеше да ми каже всъщност какво е. И чрез астрологията, благодарение на Ванеса Виденова и нейната книга, успях да разбера, че всъщност това са панически атаки и че всъщност не съм луда, нещо с мен не е наред, а просто е определено състояние, което преминава. И това, което ми направи впечатление тогава, беше, че пишеше в една от главите, че холотропното дишане много помага в такива случаи. Съответно, първото нещо, което направих е започнах да търся кой предлага такива групи по холотропно дишане и така всъщност аз попаднах в една такава група. Със сигурност дишането е нещо, което обичам да правя и съм го правила, включително и преди холотропното дишане. Тогава бях започнала с едни дихателни практики по метода на Свияж, но те са доста агресивни и не са подходящи за всеки. Както и разбира се, има доста противоречиви мнения за холотропното дишане. Освен това, хората, които са обучени от самия Гров, който е автор на този метод, в оригиналния вариант винаги се диша по двойки, т.е. има един, който лежи и диша и човек до него, който наблюдава как върви процеса, в случай, че има нужда от някакво съдействие. И така, няколко години по-късно, когато дойде специален период през 2020 година, когато много от заниманията не можеха да се случват по начина, по който се случваха преди, започнах да търся варианти за други дихателни техники или нещо друго, което може да се прави, т.е. някакъв метод, който да е една идея по-безопасен, да може да се прави онлайн или да може да се случва в домашни условия, без да крие някакви рискове. И днес точно с такава техника искам да ви запозная. Има много хора, които са изключително наплашени от холотропното дишане, тъй като там дишането е доста интензивно и продължава доста дълго време, включително медицински погледнато. Със сигурност това не е най-добрата опция, макар че аз лично не съм усещала някаква вреда от това, но със сигурност холотропното дишане не е метод, който може да се прави всеки ден или дори веднъж седмично. Ще дойде твърде много, т.е. по-скоро бих казала, че е метод, който може да се практикува може би веднъж месечно и то само ако човек го чувства, защото по принцип, разбира се, срещала съм различни варианти и различни техники, които наричат холотропно дишане, но стандартно това, което преподава самия Гров, представлява 3 часа интензивно дишане, което наистина е доста. Разбира се, не се получава винаги да се диша 3 часа в такъв ритъм, но със сигурност първите 30 минути са най-важни. Та всъщност така аз открих един метод, който е доста по-щадящ, но като ефективност дава същите резултати. Тоест това е метод, който е много по-безопасен, защото техниката е малко по-различна. Тоест пак има интензивно дишане, но има и фази на релакс и е изключително безопасно, т.е. няма как да се навреди. Разбира се, също има противопоказания. Тоест всяка една дихателна практика, особено когато включва очистено дишане, е добре да не се изпълнява докато човек шофира или докато прави някакви други по-интензивни дейности или дейности, които изискват някаква по-голяма концентрация, защото очистеното дишане води до така нареченото изменено състояние на съзнанието. И е добре човек да практикува това по-скоро в моменти, в които да си даде почивка, да е изолиран, да няма някой, който да го прекъсне. Но въпреки това техниката, която ще ви предложа днес, е изключително щадяща и кратка и със сигурност ще усетите резултата от нея. Това дишане е разработено от Роман Карловски, който всъщност създава този метод точно няколко години преди пандемията, но става популярен именно в този период, когато хората започват да търсят други начини да се справят със себе си, да си помагат. И затова днес искам да ви представя такава практика, която да може да пробвате сами. Тя е изключително безопасна и няма как да си навредите. Единствено е добре да внимавате, ако имате епилепсия, ако имате някакви по-тежки заболявания на сърцето. Също не се препоръчва по време на бременност. Всъщност и при глаукома не е най-добрият вариант да се прилага този вид практика. Също когато човек има психиатрична диагноза, добре е да се консултирате с лекуващия лекар или психиатър или съответното медицинско лице, което следи състоянието. И също така при прием на определени лекарства, особено ако са някакъв тип антидепресанти или някакви лекарства, които са свързани с сърдечно-съдовата дейност или въобще ако приемате някакви медикаменти, които са ви изписани от медицинско лице, не говорим за добавки,
За лекарства, които са изписани от медицинско лице, може да се консултирате с вашия лекуващ лекар дали е подходящо да правите тази практика, но като цяло методът е доста щадящ, техниките са наистина безопасни. Това, което е важно да се отбележи за самата техника, е, че там се редуват фази на интензивно дишане с фази на релакс. Реално няма това изтръпване както при холотропното дишане, защото обикновено фазите са доста кратки и в така наречения прозорец, когато се пада фазата на релакс, организма успява много бързо да се възстанови. Защото когато започнем да дишаме по-очестено, съответно тогава тялото ни влиза в защитен режим, когато започва да се променя хормоналния фон и да се отделят повече адреналин и кортизол, съответно да се активира симпатиковата нервна система. Но после по време на фазата на релакс това нещо се регулира и вълшебният механизъм на въобще приятното действие от тази практика идва точно от баланса между симпатиковата и парасимпатиковата нервна система и от промяната на нивото на кислород в организма. Добре е да си обособите пространство, в което няма да ви безпокоят в рамките на няколко минути. Добре е да имате одеялце или примерно чаша с вода под ръка или може би бутилка, за да не се разлее. И препоръчвам самата техника да се изпълнява в седнало положение. Така че останете до края на видеото, за да опитате тази практика и ще се радвам после да споделите как е била за вас. Настани се удобно и позволи на тялото ти да намери най-поддържащото и свободно положение. Ще бъде добре, ако по възможност си заел седнало положение. И опитай да затвориш очи. Виж как е за теб, ако обърнеш вниманието си навътре. Към онова тихо място вътре в теб, което винаги е било там. Тук си в безопасност. Тук можеш да се отпуснеш. И може да почувстваш опората под себе си. Усети как тежестта на тялото се предава на земята. И вече няма нужда да държиш нищо. Покани въздуха да влезе в теб. И после бавно издишай. И още веднъж опитай да вдишаш по-дълбоко. И издишай малко по-дълго в сравнение с обикновеното ти дишане. И нека това издишане да бъде едно освобождаване от напрежението, което се е натрупало. Нека дишането да стане една идея по-дълбоко. Малко по-пълно, но естествено. И опитай да усетиш как с всеки дъх потъваш по-дълбоко вътре в себе си. В това място на вътрешен покой, където няма нужда да знаеш, нито да разбираш. И съвсем скоро ще започнем с практиката по енергодишане. Ще се настроим за потока. По време на самата практика ще чуваш ритъма на дишане и просто опитай да се синхронизираш с него. И ако има някакви преживявания,
Просто ги наблюдавай. Позволи си да преминеш през това. С доверие, с присъствие и с отворено сърце. Ти си точно там, където е нужно да бъдеш. И нека дишането те води. Започва активна фаза. Следвай ритъма на дишане. Вдишване през носа и издишване през устата. Следвай ритъма на дишането. Следвай ритъма на дишането.
Стоп! И сега може да забавиш своето дишане със своя собствено темпо. Речка быстрая, разлилась, речка быстрая. Речка быстрая, речка быстрая, серые камушки. Это глазки мои, серые камушки. Это глазки мои. Это глазки шелковая трава. Это волос мой. И сега започва следващата активна фаза. Вдишване и издишване през устата. Следва и ритъма на дишането.
Следвай ритъма на дишането. И сега може да забавиш своето дишане със свое собствено темпо. И си позволи да се насладиш на тези усещания.
И сега, много бавно, може да опиташ да размърдаш пръстите на ръцете, пръстите на краката. Може да започнеш с леки движения да раздвижваш цялото тяло. Може да започнеш да се връщаш обратно. Тялото има памет, така че винаги, когато имаш нужда, можеш да се върнеш обратно към тези усещания. Практиката приключи.